Здравейте, аз съм Божана и се намираме в студио Балкан. Какво ще правим? Очевидно, че ще готвя. Надявам се и вие. Нещо бързо, не ни занимава в кухнята. Цадзики, но малко по-различно. Днес към обикновената стандартна рецепта прибавяме и репички. Първо, краставица. Много хора махат сърцевината на краставицата, само че в България краставиците наистина са вкусни и затова можем да ги оставим. Без чесън на масата не се сяда. И ей така на финичко. И копърче, нали? И общо взето готвенето е това. Сега трябва да объркаме всичко. Днеска се спираме на... Днеска се спираме на Балкан 10%. То даже е изцедено за вас. Точно толкова изцедено е. Гле. Едно време баба ми е така го висваше над мивката. Подправяме с малко лимон. За къде гръцка манджа без обилно количество зехтин. Так. Чай, забравих най-важното. Не с друго, че се капя като ям по принцип. От мене имаш, да.